Здравейте, аз съм Пламен и днес ще играем Майнкрафт. И както ви информирах в предния си клип, започва новата ми поредица Minecraft Survival, част първа. И сега ще ви покажа как да оцелявате на синглплеер. Сега да вляза, да си създам свят. Как да го кръстя? Welcome World. Ай така да бъде. Така, още настройки по света. Бонус съндъци. Така, готово. Много ми е интересно къде ще има спални света. Сега да видим. Добре. Добре, спалнама. Има дърво, което е много добре. Сега само малко да поразгледам. Най-важното нещо, което сега в момента ми трябва, е да намеря вилиджърско село, тъй като там има изключително много ресурси и най-лесно мога да се развия. Вилиджърско село. Това е много добра находка. Това беше много добре. Сега тук ще живея временно. Това наистина е страхотно, че намерих вилиджърско село. Само да си настроя звуците и музиката. Така. Това е чудесно. Продължаваме. Сега, първото, което ще ми трябва е... Първото, което искам да направя, да видя всички къщи. Да видя дали има оставени честове. И да поразгледам така. Малко ме лагва. Това тук има доста добро вилиджърско село е това, всъщност. Опа, тук така. Да погледам. Също така, когато живеете в... Добре, какво продаваш? Много жалко. Около от края, той ще го взема. Обаче първо трябва да събера ресурси. Разбира се, в това село ще живея временно, тъй като в къщите ще слагам по повече честове, за да мога да събирам там ресурси. И също така да мога да се развивам, пък когато събера достатъчно ресурси, ще мога да си построя хубава къща. Опа. Също така какво още? Добре, тук има, като гледам, моркови. И това какво е? Картоф. Добре, тук има картофи, ще ги обера. Ще засея отново. Малко съм гладен тук. Обаче има и моркови. Обаче тук малко ги смесих работите, обаче няма проблем.
Много добре, че намерих това село. Сега трябва да събера, сега когато се стъмни ще събера, ще се опитам да предпазя вилиджерите, тъй като зомбитата ще опитат да ги убият. И това няма да е добре за мене. Трябват ми поне двама вилиджери, за да мога да ги чифтосам. И така. Също така трябва да знаете, че колкото повече престоявате в самия свят, на Майнкрафт, толкова по-силни стават монстърата, т.е. чудовищата. Зомбитата имат по-голяма броня и също така и по-трудно се убиват. Сега, като гледам няма много неща като гледам още няма честове, обаче тук виждам доста вилиджери. Ще отидем после при тях. Обаче тук, вътре в тази къща, трябва да има чест. Да, ето има. О, железен нагърдник, това е много добре. Дъбълата фиданка ще взема. Ето това съм аз. О, кой скаже? Що бя? Махи се. Мисля да... Временно ще си намеря тук къща, в която да живея временно. Сега отивам малко да събера дърво. Достигнахме едното постижение. Minecraft мултиплеер. Обичам повече всъщност да играя Minecraft синглплеер, защото когато играя на мултиплеер, много хора използват хакове. Когато се сражаваме на PvP-то, по принцип губя, защото повече хора имат хакове и имат kill hour и такива работи. Съм чувал. Това, което ще правя сега е... мисля да направя чест, в който ще си слагам там ресурсите. И така, с това дърво няма да се занимавам сега. Също така искам да събера цветчетата, тъй като са нови в тази версия. Всъщност аз съм... Не е нова, ама... са хубави и стават за чудесна декорация. Ето тук в градинката ще ги засадя после. Така, сега да се намеря само къщичка, в която да живея. Тук има книги, което е много добре. Аз обаче мисля да живея там, където открих честа, тъй като... не, ще живея... Ето тук се намерих едно местенце. Ето тук, където има книги. По-нататък те ще ми трябва, за да си направя Enchanting Table и да си апгрейдвам най-различни работи. Сега да си направим един чест. Така. Не, още един ще взема. Сега за това, което исках да... хората, които гледат този клип и не са запознати много с играта, трябва да знаят, че нещата, които в самото начало, които им трябват
най-важното дървото в самото начало. Сега от фермичката. Това. Също така може да си направим автоматична фермичка, т.е. да не ги обирам така както в момента. Опа. Не трябва да стъпвам върху тях. Аз после ще оправя нещата тук. Сега това, което искам да намеря, това, което искам да направя е легло, тъй като вълнатка от овце не виждам наоколо, наблизо. Най-важно за сега е да поддържам храната. По-нататък, когато се развия достатъчно, ще си направя портал към ада. Обаче за тази цел ни трябва обсидиан, който ще ни трябва лава, която имаме, и вода. Обаче това ще стане по-нататък, когато се развием достатъчно добре. Сега може да се направим хляб. Опа, стъмва се, което не е добре. Сега да се направим малко хляб. Е така, чудесно. Достатъчно. Така, сега. Сега това, което искам да... Ого! Колеги, това, което искам да направя сега е да запуша. Това, което искам сега да направя е да запуша всички врати, за да мога да събера селя, за да мога поне двама такива вилджери да успея да прибера, тъй като зомбитата идват и поне двама да успея, за да могат да се размножат. О, харесах ти моята къща. Сега. Всъщност, сега трябва да се направя една кирка. Опа. Така. Между другото, сега това, което ми трябва в момента, е камък, защото там ще си пика работите. Пишете в коментарите какво мислите за клиповете ми. Разбира се, това е първата ми поредица. И така, опа, скелети. Опа, забравих да се направя. Трябва да се направя един меч, защото сега е малко опасно. Опа, тук влязах в грешната стая. Ето е моята. Което искам да направя сега е меч. Ма как се правише меч? Перфектно. Така, един ме е достатъчен. Ого, имаме си гост. Сега ще го убием. Още искаш ли? Така. Когато станем на по-високо ниво, около 20 ниво. Опа! Тук вече се получава войната. Започвам да се бия тук с един чара. Не ме харесва, като гледам. Не ме иска тук. Трябва да си направя малко... Трябва да си взема малко толчове, за да осветя наоколо. Опа! Имаме си гост. Оп, ще го поканим. Оп, гътна.
така. Сега трябва да отидем да копаем, обаче няма как да стане, защото е тъмно и има много зомбита. Да изляза ли? Ще изляза. Айде, купонът започва. Така, да ги избиме. Опа, той влиза. Тук се опитват нещо. Вие мене? Ще яждате с мене. Наистина. А така. Крипър. Не искам да гърми тук. Което ще ми развали фермичката. Така че малко да го отдалеча от селото. Оп. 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 А така. Предаде са най-сетне. Тук си имаме миничка. О, но сега няма да влизам, защото там съм твърде уязвим. Опа, трябва да отида за храна, обаче след малко. О, още един крипър. Най-добре се махна от тук. О, зомби. Оп. А така. Колко даш? Не се струва. Ти? О, да, вярно. Ти? Бисквита, наистина. Добре, сега. В някои версии на Minecraft, т.е. в някои сървъри, когато играете мултиплеер, на стълбичките, на които може да се качвате, тук примерно да сядате. Наистина може да сядате, като кликнете с 10 бутони за да държите, обаче това е в някои сървъри на играта. И така. Сега трябва да изчакаме да стане ден. Умря. А така. Убихме зомбито. Добре са скрили вилиджерите. Ще сте поканили на гостя, Ах, мога. Опа! Някой там. Къде зяпа, бе? Къде зяпа той зомби? Та сега. Това, което ще искам да направя. Постоянно тук идват зомбита. Сега ще изляза, за да мога да взема камък, тъй като ми е доста необходим сега. О, вижте, той е много яко направено. После ще го светя с толчове. Такъв е гати гладкият терен. Много добра находка. Тук съм прекалено уязвим обаче. Затова малко ще отида нататъка. Ще отдалеча малко от селото. И сега ще се опитам да взема малко камък. Не искам това, искам камък. О, мога вече да се направя, т.е. почти вече мога да се направя запалка. Ето камък. Така. Трябват ми около 9 квадратчета, 9 купчета. Това ще бъде моята миничка. И така. Готово. Достатъчно. Се издигна с това. Се връщам към селото. Само да не съм се загубил много. Защото ми трябва храна. О, зомби. Прибирам се, защото има тук
и скелети, които аз много мразя скелети. И лесно сега съм доста уязвим. Кой искаш, бе? Ще убия ли, а? Просто ще си боя. Щупи ми меча, сега ще убия. Така, връщам се. Ох, трябва ми малко хляб. Ей, сега, когато най-сетне. Сутрин. Така. Това, което ми трябваше сега е да се направя печка. Имам предостатъчно. Ще сложа ето тук. Следващото нещо, което ми трябва е кол. Тоест въглища. Да си направя още един меч. Обаче този път дали мога да го направя от... Аз имам пръчка. Дали мога да го направя от това, от камък? Добре, сега ще се опитам да го направя. Ако се получи, получи. Ако не се получи... получи се. Чудесно. Плюс 5 щити. Зомби! Може. Без да убих вилджера. Съжалявам. По-нататък ще построя гроб за вас. Оп, гърмет. Пукат. Охо, къде се спалнал? Сега няма да го бия. Не успях да запазя вилджерите. Не знам, тук вътре имаше. Обаче не знам сега къде са. Ето го единия там. Гледа. Нещо си. Обаче тук съм успял. И това ми харесва. Сега това, което сега ще направя е, че ще щупя честа. Защото самих така предния ден не успях да... Преди малко не успях много да поразгледам къщите, защото се стъмняваше. Но сега вече огледах наоколо и ми хареса една по-хубава къща, която дори има тераска. Ето тази. Ето така тераската и мога да гледам. Честа ще си го сложа. Те са два. Тук ще сложа честа. Дръпни са. Така. И вътре ще сложа нещата. Опа, без тя. Те ще ми трябва сега. Обаче се чуя къде да ги сложа. Смятам едното да сложа тук. Да сложа тук. А другото... Ей тук. Всъщност не. Ще щупя това и ще го сложа до печката. Защото изгледа по-добре. Сега вече мога да си направя мина. Нека да си направя малко такива... Да си направя една кирка. Вече ще мога да сляза в оная пещеричка, която вечерта не успях да вляза, защото имаше един паяк, който ме гледаше и много ме беше страх да вляза. Много страшно беше. Обаче въпросът е, че не намирам. Май някъде тук беше тая пещеричката, в която смятам да копая. Ето я. Тук обаче има един вилджър, който е заседнал. Този вилджър ще си го запазя. Даже смятам да го... Ще го заровя, така да го кажа. Доста е ценен. Опа, ай дръпни се!
Тъпни са! А? О, не бягай. Не бягай. А, така. Ще го заровим тук. Така. Сега, малко опасно да сляза долу. Обаче ще сляза. Охо, тук има много зомбита. Да скоча ли не? О, има крипър. Не. Не. Все още не. Много опасно. Заклещих се, което е много гадно. Сега ще трябва да щупя този камък. Защо е чупя този? Така. Малко се заклещих. Така. Десно. Получи се. Няма да следам за сега вътре, защото гледам има много зомбита, които идват насам. И вече когато се направят толчове, или по-скоро когато взема толчове, ще скоча и ще посъбера сигурно там, ще намеря повече кол. Си оберем тук в градинката. По-нататък, като се развиеме, ще отидем в... ще намерим Ендер портала, обаче за това ни трябват Ендер перли, които трябва да ги вземем, като убиваме Ендери. И като се развием достатъчно добре, ще убиеме Ендер дракона. И така. Сега, това, което ми трябва е... ще половя малко храна. Не, всъщност там виждам нещо като пещеричка, в която ще влезна. Изключително равен терен, почти равен де, което е много добре за мене. Тук мога да се направя нещо като док и тук да ловя риба, или по-скоро е там, където виждате. Тези цветчета са много хубави, смятам да ги събера, защото за декорация, за това ще ги събера. Смятам да събера от всички видове цветя, които видя, и ще се опитам да събера в целия сезон. Когато се натъкна на някои цвете, ще колекционирам, така се нарече, цветя. И ще направя много хубава градинка, която ще служи за декорация, обаче това по-нататък. И така, крава, идеално. Още един вид цвете. Смятам, така, скъпички ми са, защото изглеждат много хубаво. Кравите са много добра находка. Това, което обаче намерих, са овцете. Ето, те са били точно тук. Сега вече ще мога да се направя легло, което е доста хубаво. Само да видя в настройките музика и звуци. Така. Овцете тук са ми доста важни, защото няма да прекарвам нощите си буден. Обаче къде отиде сега селото? Мисля, че се изгубих. Не съм. Доста съм се отдалечил от селото. Сега няма да ям сурови пържоли, ще ми стигне храната. И така. Те жълти цветенца имам ли от тях? Не, нямам. Ще ги събера.
Така. Да си отидем в холма. Опа, не беше натам. Насам беше. Натам каква къща има? Не съм влизал. Няма нищо. Така. Опа, какво правиш? Се бушиш мен. Само да видя. Тази ми беше предишната къща. Новата ми. Ето тази. Съвсем забравих. Не мога да изпека говеждото месо, защото ми трябва кол. А затова трябва да отида в една миничка, за която после като се развия, като се направя кожена броня, ще изкоча за Спарта и ще ги избия и ще поминьорствам. Тази градинка много ми харесва. Опа, май пак са смрачава. Става тъмно. Мисля, че това е от мене. Напишете своя коментар долу. Ако имате забележки и не се притесняйте да ми напишете, аз ще ви обърна внимание на вашите. Също така ще обръщам внимание на всичките ви коментари. И ще се видим в следващия епизод на Minecraft Survival. Така, само да видя нещо. Добре. Мисля, че това беше от мене. Ще се видим в следващия епизод Survival, Minecraft Survival. И довиждане.